А за най-важния за мен човек аз. И аз гласувах и съм щастлива, че гласувах за човека, който победи. Политическите избори в последните години не ми се отдава тази възможност. Ходя, гласувам и никога моят човек не побеждава. А не, че не бих искала и Зори да гласува. Тази системата да казва, че можеш да гласуваш за всички, които ти харесват. Това е прекрасно. И там гласувах. Щях да съм много щастлива, ако и тя беше победила, но съм щастлива, че един човек, който показа на запостенелите медии, че когато искаш, можеш да го направиш дори и без национално покритие, разрешено от всички инстанции на закона. Когато има какво да кажеш, има кой да иска да го чуе, ти можеш да го направиш. Много моля да загреем ръцете една в друга, силно, човек на годината, Иво Божков, сцена, Тедек Сендол. Благодаря за тази интродукция. Залата на една конференция в Тедек ме респектира страшно много, така че съм много горд да съм тук днес. Време не виждам точно кой седи пред мен, защото прожекторите са направо в очите ми, но надявам се, че ще се чуем. Отговорът, който всъщност исках да видим с вас, е отговор на въпроса, който може така много да се каже, че 2013 година беше маркирана от тази дума, от този въпрос. Когато цяло на общество поставя един въпрос, когато повече от 9 месеца има крещяща нужда, и то буквално крещяща 281 дена нужда да се получат отговори, означава също, че това общество търси отговори, т.е. търси информация. И всъщност търсенето на информация е една от главните нужди, които очевидно се има. Как може едно общество да получава информацията и също отговорите, които искам? За да си отговоря на въпроса, аз се върнах малко назад във времето, за да видим кои са всъщност хората, кои са били всъщност източниците на информация, откакто човечеството съществува. Първо, източниците на информацията са били в племената от старейшините. Това са тези хора, които всъщност притежават родовата памет и които отговарят на всичките належни въпросите, които са всъщност пред клана, пред семейството, пред общността. Те носят и отговорност.